една тиха зимна горичка живееше малко мече на име Мило. То беше пухкаво, мило и много добро. Но имаше нещо, което го правеше различно от всички други мечета. Мило се страхуваше да мечтае. «Ами ако мечтата ми е прекалено голяма?» питаше той. «Ами ако не стане? Ами ако се проваля?» Другите животни си имаха желания. Кой иска да се научи да пързаля на лед? Кой иска да направи най-вкусния меден сладкиш? Кой мечтае да види северното сияние? А Мило слушаше отстрани и свеждаше очички. «Мечтите са страшни», шепнеше той. Една снежна вечер, когато гората блестеше като захар, Мило се сви в топлата си пещера. И точно тогава се появи една малка светулка, светеща в нежно сребристо. «Мило, защо си толкова замислен?» попита тя. «Аз не смея да мечтая». «Защо?» «Защото може да се разочаровам». Светулката се доближи и седна върху лапичката му. «Знаеш ли защо ние светулките светим?» «Защо?» прошепна Мило. «За да помагаме на тези, които ги е страх в тъмното. А мечтите, Мило, те не са тъмни. Те са светлинки. Малки, но силни». Мило се замисли. «Ами ако не успея?» «Ами ако успееш», усмихна се светулката. «Мечтите не са обещание. Те са криле». Светулката докосна сърцето му и Мило усети топлина. Малка, но истинска. «Добре», прошепна той. «Моята мечта е да полетя над гората. Само за миг». Светулката блесна още по-ярко. «Затвори очи, Мило». Той ги затвори. И в следващия миг под него се появи снежна пътека, мека и блестяща. Тя го повдигна нагоре и Мило полетя. Горичката под него блестеше в синьо и сребърно. Снегът танцуваше във въздуха, а Мило се смееше. «Аз наистина мога!» извика той. Когато се върна на земята, вече не беше същият. На следващия ден Мило събра смелост и каза: «Искам да мечтая. Искам да опитвам нови неща. Искам да стана по-смел». Животните се усмихнаха широко, а малката светулка го гледаше отдалеч и тихичко му намигна. Защото понякога най-големият подвиг е да си позволиш да мечтаеш. И от този ден нататък Мило мечтаеше всеки ден. Понякога големи мечти, понякога малки, но винаги с широко отворено сърце.